Айде, бе, вече да ми се примочи. Кой пие вечер? Отговорно. Те сега прочитава. Айде, сте чува. Абе, ти памет прекрасно. Виде, виде. Са, стига се. Сетих се, бе. Благое, бе, как бе, стига, бе. Аз е Стефан, като съм си рекал Стефан. Благое Стефан Опиларски. Иди, здрав. Виждаме. Благодаря за това, че си го обмусил с удоволствие. Останете, приятели, но само истински, защото пак ще дойдете да се опрете на мен. Останете, приятели, защото ще боли, когато някога и вас забравят като мен.